Здравейте, приятели на глуксиниите! Днес ще се занимаваме с един интересен въпрос – вкоренените листи. В предишно видео ви показах как да се размножите глуксиния от лист. Днеска ще разгледаме листите, които вече са попрестояли няколко месеца, вкоренили са се и какво трябва да се прави с тях от тук нататък. Когато си купувате вкоренен лист, той изглежда така. Или е в зип пакет, или не е в зип пакет, но горе-долу така изглежда. Ако не е в зип пакета, то значи, че той вече е адаптиран към външната среда. Ако е в зип пакет, значи, че все още не е. Тук имам 4 листа вкоренени, които са от миналата година, даже по-миналата има някой. Ето този е от 10 октомври 22 година и 4 месеца. Както виждате, листа нито е изгнил, нито по някакъв начин се е повредил. Здрав и читав си, зелен. И какво прави той година и 4 месеца? Нараства клубен. В тази 200 грамова чашка съм сложила малко торф с перлит, около 1/3. И в този малък обем той си е нараствал клубен. Сега ще отворя пликчето, за да видим колко е пораснал клубена. Коренчетата му са бели още и се изглежда доста добре. Ето, преглеждам го. Тук виждам, че има клубенче. Листа не е пуснал расток. Това не бива да ви притеснява, че листа не е пуснал расток. Ето, стоял е година и 4 месеца и се е направил клубенче. Сега какво трябва да направя? Да махна този лист, да го отчупя. Ето така. Ето го клубенчето. И това клубенче ще го засадя в една друга малка чашка с торф и перлит. Ето е чашката. Тя е 160 грама. Около половината, малко повече от половината е насипан торф и перлит. Оставям клубенчето за около половин час да засъхне мястото, където е отчупен листа, и после ще го засада. Да видим и другия. Ето, виждате, този лист пък е отрязан отгоре. Отрязвам ги обикновено, за да могат да нарастват клубените, вместо да нарастват листа. Защото посаден листът, той самия започва да нараства. Целта е да нараства клубена. Ето, изваждам го. Да видим тук какво се е получило. То даже са тръгнали расточките. Виждате ли ги тук две? Най-после се е събудил този клубен. Ще махна листа внимателно и изцяло искам да го махна листа. И ще го оставя пак така за половин час да завехне малко. И след това го засаждам така, че тия расточета да бъдат на повърхността. Този сорт е Малика на Елена Николаева. Красив сорт е. Елена Николаева е руски селекционер. Създава много сортове. Ето и тук си има клубенче. Расток не е пуснало, но няма значение. Махам листа. Оставям го да престои, да чака засаждането. И последното, което ще ви покажа. Ето го. То също си направило клубенче. Тези клубенчета са достатъчно големи, за да бъдат засадени. И от тях да се получи ново растение. Това е. Листенцето трябва изцяло да се махне, за да тръгне после разтока от клубена, а не от част от листото.
Понеже използвам думата пасинка, искам да ви покажа какво представлява пасинката. Така, ето това е една глуксиния. Ето тук в основата на този лист, виждате ли го? В основата на този лист се е появил един расток, който, ето това е разтока, който се нарича пасинг. И в основата на това листче тук, ето това, долу, което е, се е появил друго расточе. Това. Което излиза от централното стебло. Тези расточки пречат на централното растение те взимат част от енергията му. И затова е хубаво да се премахват. Но аз ще ги изчакам да пораснат още малко и тогава ще ги отрежа внимателно и ще ги присъда като пасинки. От пасинката бързо се развива растение, което зацъфтява по-бързо и по-рано. Друг е проблема, че те не правят клубени или ако правят, те не са много големи. Понякога не правят клубени. Това е проблема с пасинките. Но като цяло е хубаво да се махат, за да не пречат на растението. Мина половин час и сега ще ви покажа как да насадите клубенчетата. То не е сложно. Правя в субстрата малка дупчица и поставям в нея клубенчето. Този клубен, който се е пуснал две расточки, така ще направя, че те да останат на повърхността. Леко го загърлям. Ето това се получи. След което поливам. Значи тук е основна грешка, която се прави, да се полива много. Трябва много малко да се полее. Той торфа така или иначе е леко влажен. Съвсем малко водица, буквално капчици. Даже чайна лъжичка е много. И след като се полее, това се слага в зип пакет. Защо? Защото листата не са били адаптирани и тия млади расточки бързо ще увяхнат, ако не се сложат в зип пакет, където влажността на въздуха е 100%. Когато се развият достатъчно, ще ги извада от зип пакета, слага се някъде на светличко и на 20-22 градуса. Ето и другото клубенче. Така, да видим долна горна част. Лека дупчица се прави. Клубена не трябва да се заравя напълно. Част от него трябва да е над субстрата в този случай. Отгоре. Защото когато се показва част от него, тогава светлината ще го пробуди. Трябва му светлина и топлинка, за да се събуди. Поливам го с малко водичка и слагам в зип пакет. Ако го забудем надълбоко този клубен, може много трудно да се събуди или пък да се изгни там. Не преполивайте в никакъв случай, иначе ще изгни клубенчето. Го удавите. И тук се оказа, всъщност сега забелязах, че този също има малка расточка. Ето я. Ще оставя на повърхността. Поливам и слагам в зип пакет. Ако листа се остави, малкото клубенче черпи енергия от него и продължава да се нараства. Трябва да се види коя е горната част, коя е долната. Там, където сме отчупили, е горната част, където сме отчупили лист. Правя дупчица, слагам го.
и оставям част от него над повърхността, за да се събуди. Поливам леко и в зип пакета. Ако тия клубенчета са под лампа, още по-бързо ще тръгнат, защото сега дните са къси. Хубаво е да са под лампа, за да се доосветяват. При осветяване 14-16 часа те ще пораснат много по-бързо. Ще се развият. Ето тук искам да ви покажа тази глуксиня, която е тръгнала от лист, но листа съм го оставила. Виждате ли го стария лист? Майчиния лист. Ето това е той. Това е майчиния лист, който е оставен в чашка, в саксийката, за да може клубенчето да черпи енергия от него. Защото когато е много малко клубенчето и примахнем листа, има голяма вероятност това малко клубенче да не може да даде достатъчно енергия на растението, за да се развива добре. А листа продължава да му дава тази енергия и то да си продължава да си расте основното растение. В един момент този лист ще изгни или ще изсъхне и тогава се примахва. Не е проблем. И още малко за вкоренените листи. Някой път, получавайки вкоренен лист, който сте си поръчали, виждате, че той стои така месеци наред и не пуска расток. Това не бива да ви притеснява. Някои се тревожат, казват, от 2 месеца стои така и не пуска расточки. Ами той може да стои година и, както видяхте, моите 4 година и 4 месеца и не беше пуснал. Това не означава, че той не се прави клубен. Но това не означава и, че трябва да чакате 1 година да пусне расток. Ако листът е стоял вече 6-7 месеца и не е пуснал расток, не е нужно да чакате повече. Той вече се е направил клубенче. Отворете зип пакета, разровете внимателно субстрата и там ще намерите клубенчето. Отчупвате листа, а клубенчето засаждате в чашка, както аз направих. Слагате го на светло при температура 22-24 градуса и той ще се събуди. Като порасне достатъчно разтока и корените оплетат субстрата, го прихвърляте в саксийка, адаптирате го към външната среда, започвате да торите веднъж в седмицата с калия фтор за цъфтеж и така нататък. И очаквате цъфтеж. Много зависи дали ще пусне расток от сорта най-вече, според мен. И от другите условия, разбира се, но най-вече сорт. Защото имам сорт, който всичките листи, които съм вкоренила, а те са повече от 10, до 2 месеца всички пуснаха расток. Тъй като целта на вкореняването на листа най-вече е да се образува клубен, не бива да ви притеснява това, че той няма расток. Но тук ще ви покажа някои, които вече са си пуснали растопки. На дъното на чашката се вижда. Какво се прави в този случай? Ами, трябва да се адаптира първо към външната среда. Лека по лека зип пакета да се отваря малко по малко и за 3-4 дни да се адаптира и да се извади от зип пакета. След това да се прехвърли в саксийка. Обикновено и най-добре е да се прехвърли заедно с листа, за да може листа да продължи да помага на клубенчето да нараства. Ето тук още един от сорта, който ви казах. Ето пуснал си е на дъното расточи, което ще си нарасне бързо, когато го прехвърлим в саксийка. И тук още един от същия сорт, който малко съм го изтървала, защото разтока вече твърде много е израснал. Този расток е хубаво сега да го отрежа и да го вкорена като пасенка, отделно само него, а останалите, тъй като то се вижда, че той има още 3-4 на дъното, има още поне 3, заедно с листа да ги вкорена в една, да ги прехвърля в една саксийка и след това лека по лека да ги освобождавам, като остава само един. Другите пак могат да се вкоренат като пасенки или да се изхвърлят, ако не ви трябва това толкова много
Няма нужда да ги пазите. Преди месец реших да си направя експеримент. Приглеждайки в коренените си листи, забелязах, че няколко са изгнили. Отворих ги, извадих клубенчетата. Някои от клубенчетата бяха изгнили, но други бяха добри. Отстраних листите и ги насадих в една прозрачна пластмасова кутия, която сложих на топличко и под лампа. Така за около по-малко от месец повечето прораснаха. Аз започнах да ги прихвърлям в саксийки и в чашки. Тук ще ви покажа как изглежда кутията. Ето ги с прорасналите клубенчета. Виждате, че повечето са тръгнали да се развиват. Това е клубенчето, което е извадено заедно с расточката си. И тук вече едната я насадих в по-голям обем, в саксийка, защото и клубенчето беше по-голямо, а другата в една малка чашка, 160 грама. И сега ще видите колко големи са станали само за една седмица. И тук да ви покажа колко много са нараснали глуксинийките, които съм посадила от много малки клубенчета, на които листата им бяха изгнили. И тия клубенчета ги насадих в една обща кутия, просто да експериментирам дали ще оживеят. Почти всички пуснаха расточки. Ето това вече за една седмица почти е изпълнило чашката. Прихвърлих ги тези, които бяха прораснали в чашки и вижте колко много е пораснал. Само за седмица. То скоро вече трябва да го прихвърлям в саксийка. Ето е другата. Ние направо я сложих в саксийка, защото тя беше достатъчно голяма. След няколко дни ще ги извада от тези пакети и започвам да ги наторявам. Глуксинията обича наторяване с калия фтор поне веднъж в седмицата. Пак ще повторя каква е целта да вкореняваме лист. Целите са две. Първо, с вкоренен лист успяваме да повторим сорта. Защото за да се повтори сорта на глуксинията е необходимо вегетативно размножение. Да се вкорени лист или да се използва част от клубен или расточка от клубена. Както видяхте, имаше едно клубенче, което беше пуснало 2 разтока. Някои големи клубени пускат и много повече. Някои от тези расточки могат да се отрежат и да се вкоренят. Тогава сорта ще се повтори. Т.е. ще бъде същия, каквото е било майчиното растение. Може да се използват пасенки, да се отрежат и да се вкоренят. Може да се използва цветонос. Въобще вегетативно размножение. Тогава сорта се повтаря. С семена сорта не може да се повтори. Дори да е самоопрашен, т.е. от едно и също растение да са взети и прашеца, и пестика, и да използвате една и съща кутийка семенна и да насеете семената само от една и съща семенна кутийка, пак сорта няма да се повтори. Всички ще бъдат различни, защото генетиката е такава, че те повтарят качествата на баби, дядовци, прабаби, прадядовци и т.н. в рода, но няма да е това, което е майчиното растение. Само чрез вегетативно размножаване се повтаря сорта. И втората основна причина, поради която използваме вкореняване на листа, е за да нараства клубен и да си създадем клубен. Един клубен веднъж създаден, мъничък от лист, обикновено не са много големи. Като го посадим, той нараства през цялата година, дава си цвят, може да не е много цвета, но ще си цъфти. Когато го прибираме, виждаме, че той е нараснал, следващата година така и ние си създаваме един голям хубав клубен, който вече да даде едно голямо растение с много цветоноси, което да ни радва. Преди 23 години започнах да гледам глуксини. Нещо не ми се получи тогава. То нямаше информация откъде да се черпи тогава. Докато сега информация
който иска да се учи, да гледа, може да гледа видеа в YouTube, може да чете статии. Благодаря ви за вниманието, дано да съм била полезна на някой. Успех ви желая!